Докосвал ли си някога цигулка? И плакала ли е в твоите ръце? Към нежните й струни в притурка лъкът пронизващ топлото сърце. Бях влюбена в цигулката на мама, а беше всичко ушким на шега, но пламна изведнъж любов голяма и заговори ми за някаква игра. В кълъфа й се крие колофона, смолистата храна за всеки лък. Отворя ли старинната бомбона, омайвам се от тайнствения дъх и плъзвам тихо пръстите по нея. Отвеждаме към златни брегове. Забравям да говоря и да пея и търся неоткрити светове. Разказва за игрите на живота, със сила как от страст си завладян. Разчиства ти чак пътя към Голгота. Ридае с теб, захвърлен, обладан. Държал ли си в ръцете си цигулка? С нея ти си плачещо дете. С душата си нагрееща светулка загнездвате сред звездното небе. Стихотворението от цигулката на мама е част от книгата Хипноза 3, писък на Виргиния Илиева. Чухте го в изпълнение на Цвета Диловска като част от проекта за видео представяне на поетичната книга. Виргиния Илиева сама е избрала този начин за презентиране на творбите й. Всяко стихотворение е облечено в музика и изпълнено на фона на избрани от нея кадри. Виргиния Илиева губи способността си да говори на Христовата си възраст след тежка гнойна ангина. От тогава обаче тя намира друг начин да изрази своята свръхчувствителност – чрез поезия и музика. Премиерата на най-новата й книга бе организирана от Общинската библиотека Иван Вазов и бе представена от редактора на книгата Десислава Иванова. За мен поезията на Виргиния не е просто стих. Тя е преживяване, споделяне, път към всяка глъчица живот, която за нея е особено ценна. Първоначално книгата се казваше само Хипноза. Но и двете усещахме, че нещо липсва. Нещо още трябва в тази книга. И така съвсем естествено се появи писъка. Този писък, който понякога е толкова дълбоко в нас, че е трудно да го изкараме навън, да го изпищим. Събираме го и в един момент той или ни разболява и ни разделя с живота окончателно, или ни дава онази сила, която ни кара да се вкопчим в живота и да направим нещо повече, отколкото е възможно да направи обикновеното човешко същество. Виргиния е един изключително богат човек. Имам честта да я познавам и се прекланям пред това, което прави. Вярвам и пожелавам успех на този писък, който може би ще промени нещичко, мъничко във всеки от нас. Пожелавам да продължава да пише, защото тя може. Виргиния Илиева е член на литературния клуб Стамен Панчев, както и на Съюза на независимите български писатели. Нейни творби са печелили множество награди на литературни конкурси у нас и в чужбина. Стихотворението и Пътят на неизказаните думи през миналата година спечели първа награда на международния конкурс в град Бат Ям, Израел. Неизказаните думи са сълзи в пустинята на моето мълчание. Жажда силна от ума ми ги гори, за да ги превърне в страдание. Неизказаните думи са стихия, нестинарски въглени, магия. В оазиса на тиха самотива огънят най-точно им отива. В джунглата си с тях в покой, влагата от корена попиваш, но и с хората те хвърлят в бой, в битка.
в която само умираш. Вулканичен порив бавно ги гаси, парят силно и неистово боли, в сърце горещо търсят претворение, в небесен път намират си спасение. Неизказаните думи са поема. В листа ми, треперещ от вълнение, превърнати в нотна теорема, до гроб даряват звездно песнопение.